Днес ще разгледаме как протича рутинно ежедневието на човек, който преживява онейронавтика. Онейронавтиката е науката за осъзнатите сънища. Можеш да гледаш на днешния урок като на шаблон. Днес ще ти опиша всичко, което следва да правиш през деня, а да си сигурен, че правиш правилните неща и всичко, което е нужно, за да започнеш в някакъв момент да сънуваш осъзнато и с времето да постигаш все по-добри резултати. Това е минимума, който трябва да правиш. Сега да си представим, че е сутрин и сега се събуждаш. В леглото си, отпуснат, очите ти са затворени, стоиш с затворени очи и се опитваш да си спомниш какво си сънувал. Да възстановиш колкото можеш повече детайли. Ако не си спомняш, започваш да прехвърляш през съзнанието си хора, места, предмети, какво мислиш, че има вероятност да си сънувал. Ако си спомниш какво си сънувал, махаш си маската за сън и ставаш. След това поставяш под въпрос действителността и я тестваш. Тоест, питаш се дали това, което се случва, може да е сън и какво те кара да вярваш, че не е. После си запушваш носа и пробваш да дишаш през него. Ако можеш, значи сънуваш. Ако не, значи е много вероятно да не сънуваш. После си поглеждаш часовника, запомняш часа, отместваш поглед за 10-20 секунди и после го поглеждаш отново, за да видиш дали има някаква много странна промяна в цифрите. Ако има такава промяна, значи е много вероятно да сънуваш. За да си докажеш на 100% че сънуваш, опровергавайки съмненията, които е възможно да изпитваш с направата на само един тест, задължително правиш последователно един след друг тези два теста, които преди малко описах. Нещо друго, което аз също правя, е да проверя дали пръстите на ръцете ми са по 5 на всяка ръка, защото ми се е случвало да се осъзная в сън, виждайки, че на едната имам 6 пръста. Правиш тези неща, за да се увериш, че си се събудил наистина и не сънуваш как се събуждаш. След това си описваш сънищата в нощника или ако не си спомняш, описваш някакъв измислен сън. Нещо, което би ти харесало да сънуваш, но задължително отбелязваш, че това е измислен сън. Като си попълниш нощника, разгледай по-предните си сънища. Прочети някой от тях, потърси за някакви общи белези, дали някои от белезите, които преди често са се срещали, са започнали да изчезват и дали на тяхно място са се появили някакви нови. Тези белези, които си открил, тези общи черти между сънищата ти, спрямо тях трябва да нагодиш целите си. Какви от целите за осъзнатите ти сънища е най-вероятно да можеш да изпълниш, ако отново попаднеш в сън, който съдържа в себе си някои от тези често повтарящи се елементи. След това, ако имаш желание, но не задължително, примерно ако е около 6-7 сутринта, можеш да подремнеш още малко и да пробваш да влезеш в сън с поддържано съзнание. След това си отдели 10-15 минути за медитация и около 20-30 минути за тренировка. Тренировката не е задължителна, но е силно препоръчителна. Горе изброените неща обхващат сутрешната рутина. Преди да започнеш с деня си, е хубаво да си намислиш някакво намерение за това, което искаш да направиш днес. И също да възнамериш, че ще си задаваш въпроса и ще тестваш действителността си дали е възможно да сънуваш поне 10 пъти на ден. Задължително тества и поставя под въпрос действителността, когато попадаш в ситуация сходна с повтарящите се черти в сънищата ти. Когато видиш нещо, което ти се струва странно и необичайно и също когато чуеш някакъв положителен израз от рода на прекрасно, чудесно, благодаря, харесва ми и така нататък. Например, ако често сънуваш море и вълни в сънищата си, когато си буден, можеш да тестваш реалността и да се попиташ дали сънуваш, ако видиш картина с море или ако видиш реклама с море и вълни, ако започнеш да говориш с някого на подобна тема, ако чуеш песен на тази тема и така нататък. Също ако се усетиш, че си разсеян, на автопилот, силно емоционален или притеснен от нещо, ако почувстваш някакво необичайно чувство малко над или под обичайното ниво на емоционалното ти състояние, пак постави под въпрос дали това, което ти се случва, е възможно да е сън и направи проверките си. Това да се запитваш дали сънуваш и да правиш проверките е най-важното нещо, което трябва да правиш, ако искаш да започнеш да сънуваш осъзнато. И затова толкова често го споменавам. Не трябва да ги правиш на автопилот, ами наистина да се огледаш какво се случва около теб сега в този миг и да се замислиш дали това, което се случва е някак необичайно и ако ти се струва нормално, защо ти се струва нормално. През продължението на деня, когато излизаш навън, носи със себе си нощника си или тефтерче, за да може, ако си спомниш някой сън, да си го запишеш. Може да си водиш записки и на телефона. Когато имаш свободно време и нямаш какво да правиш, вземи си нощника, ако е при теб, и чети от него. Разсъждавай над значението на сънищата си и над моментите, в които е можело да се осъзнаеш. Нощникът ти е жив, дишащ инструмент, който е хубаво да е с теб през цялото време. Друго нещо, което да правиш в свободното си време е да си припомняш какви цели си поставил за осъзнатите сънища и да симулираш, докато си буден, как ги изпълняваш. Така, например, ако се разхождаш някъде, ако си на автобусна спирка, ако чакаш на касата в магазина,
Огледай се около себе си и се запитай какво би направил, ако това беше сън. И го направи, ако ситуацията позволява, или си представи как го правиш, ако в действителността е опасно или не съвсем уместно да го направиш. Сега да разгледаме какво правиш вечерта. Медитирай за поне 10 минути. Можеш да правиш медитацията с броенето, медитация с утвърждение или някакъв друг вид, който ти допада. 3 часа преди да си легнеш, спри да използваш телефона си, спри да гледаш лаптопа си или телевизия. По залез слънце излезе 10-15 минути на открито, за да може залезната светлина да стимулира производството на мелатонин в тялото ти и да те подготви за сън. Когато стане време да си лягаш, в идеалният случай около 10 часа, най-важното нещо, което да направиш е да си дадеш малко време да се отпуснеш. Отдели си поне 10 на минути, за да се отпуснеш и да си прочистиш мислите. Особено ако има нещо, което да те притеснява, без да знаеш или да има в момента как да се справиш с съответния проблем. Кажи си, че за сега ще го оставиш на страна и ще се върнеш към него след като заспиш. И си кажи, че ще превърнеш съня си в приятно преживяване. След като се отпуснеш напълно, си помисли следното. На сутринта или в периодите, в които може да се събудя през нощта, да си спомня всички сънища, които сънувам. И другото нещо, което да си помислиш, за да поддържаш ума си на щрек, е през следващите 8 часа да си спомня да се запитам дали това, което ми се случва е действително и да направя проверките на действителността. След това си сложи маската за сън и после си кажи: следващия път, когато видя нещо, почти сигурно сънувам и ще разпозная, ако е така. Следващия път, когато видя нещо, ще изпълня въпроса и теста. И общо взето това са всичките практики, които да правиш докато си буден. Пожелавам ти, ако все още не си, скоро да изживееш първият си осъзнат сън, а ако си, да започнеш да го правиш по-често. Ако през нощта имаш събуждане и си спомняш какво си сънувал, не забравяй да нахвърляш ключови думи, така че като се събудиш на сутринта да ти е по-лесно да си го припомниш и да опишеш по-подробно. Когато се приготвяш отново да заспиш след нощно събуждане във втората половина на нощта, следва да решиш дали да заспиш с поддържана осъзнатост или да избереш в последствие да възстановиш осъзнатостта в съня си. Ако решиш да заспиш с поддържано съзнание, трябва да приложиш медитацията с броенето или тази с утвържденията, така че да не се отнесеш, а да запазиш съзнанието си съсредоточено върху нещо, докато тялото ти заспива. От тук нататък вече знаеш, че има две възможности. Или да влезеш в осъзнат сън, или да влезеш в дълбок сън. Ако избереш да приложиш техниката с възвърнато съзнание преди да заспиш, си кажи нещо от рода на: нека да разпозная, когато в близкото бъдеще започна да сънувам. Това твърдение цели да задейства възнамерителната ти памет, паметта за извършване на някакво действие в бъдещ момент при подходящи условия. Запомни, че дневната ти практика изгражда умението ти, а нощната го използва. Общо взето, това е всичко, което да правиш ежедневно. Ако искаш да се научиш да сънуваш осъзнато или да сънуваш по-често осъзнато и с времето да се усъвършенстваш в тази област. Това е за сега. Пожелавам ти успех. Ако си имал осъзнат сън или си бил на път да се осъзнаеш, може да споделиш в коментарите. Хубав ден и до следващия път!